Ето ни нас. Тя е фотограф, пред чийто обектив неведнъж са заставали известни личности, като Лили Иванова, Орлин Горанов, Васко Василев, Катя и Здравко Тритон, Слава Рачева, Васил Михайлов, Елена Петрова и много-много други, а и Катерина Евро, да не забравя. Правили са го, за да подкрепят каузата, за която тя се бори. През декември за четвърти път нейни фотографии, запечатали популярни лица, ще бъдат продадени на търг, а събраните пари ще отидат за закупуването на първата модерна педиатрична линейка у нас. Велислава Каймаканова-Ножарова е при нас, за да ни разкаже малко повече за това. С нея е и най-младият митрополит у нас, западно- и средноевропейския митрополит Антоний, който стана част от кампанията. Здравейте! Здравейте, добре дошли! Здравейте! Да оставим следи 4. Видяхме част от кадрите, които ти си заснела за това поредно издание на кампанията. Кажи ни, как ги избираш хората, които да поканиш? И винаги ли инициативата идва от теб? Не, този път нещата се случиха абсолютно случайно, с стартирането. Едно вдъхновение получих от предаване, където моя картина трябваше да се препродаде за друга кауза. Оттам отидохме да снимаме господин Шарлопов, който даде... Чиста случайност беше, наистина. Който даде съвсем различна посока и в то... Как да ви кажа? До сега снимахме само популярни хора, знаете. Той даде една лека финна насока, че когато трябва да се събират много повече пари, отколкото преди, включване на част от бизнеса би било нещо ново, интересно и добре дошло. И всъщност съвсем лека по лека тръгнахме и в тази посока. След това снимам Жоро Тошев, Любен Дилосин. И изведнъж нещата просто се случиха. Разбирате ли, те звъннат на някой, предложат, аз се сетя за някой, появи се още една невероятна девойка, Невена се казва, която се обади и каза, влюбена съм във вашата кампания, моля те, имам телефони, само ми кажи на кого да звънна. Реално аз почти на никого не съм звъняла и не съм търсила. Последния път, когато ни гостува тук, си говорихме и за кампанията. Разбира се, тогава бяха се събрали 20 000 лева грубо. Сега какви са резултати? Сега имаме 30, без събитие, 31 200. Имаме към момента, което е от различни дарители. ДМС също е включен вътре, някаква част. И сега вече най-голямата сума, която се надяваме, разбира се, да съберем, това е на 14 декември на търга. 39 картини ще има, снимки направени на картини. Сумата... Напомни колко трябваше, трябва, колко бяха необходими. Това е линейката с транспортен кувьоз. 120 хиляди. Да. Пак говорим в рамките, нали? Това не е точно конкретна сума, защото все пак купуваме първата линейка. А известните личности, които ги снимаш, понеже кадрите са много различни, те... Разбира се, как подбираш в каква седна? Те ли си избират светлината, в която да бъдат показани, или ти им залагаш нещо, от което те нямат избор? Тези, които ме познават вече, или са се снимали, имат концепция и знаят, ми взимам процеса. Не бих казала, че е някой водещ. Аз ако имам някаква концепция в главата, я казвам, разбира се, но ли от отсрещната страна трябва да има също. В общи линии, започваме да снимаме и се случва. Как да ви кажа? Ето тук... Ваше високо просвещенство, вие как се оказахте част от да оставим следи? Аз научих за тази кампания от мои близки приятели, които казаха защо не да се включиш в тази кампания. Естествено, Българската православна църква винаги е стимулирала, подкрепила добротворството, милосърдието. И мисля, че няма нищо по-нормално от това за една такава кампания, която касае подрастващото младеж, децата и Българската православна църква да бъде съпричастна. И аз с моя скромен принос, с тази фотография, която Велислава направи, се надявам да допринеса за закупуването на тази линейка, която е първата, доколкото знам, в България, оборудвана и направена, за да може децата, като влезнат вътре, да се чувстват комфортно и да не се страхуват. Вие чувствахте ли се комфортно пред нейния обектив? Ами, чувствах се супер комфортно. Даже аз после разбрах за таланта на Велислава, за това, което тя прави като фотография. Даже така се шегувахме с едни журналисти, които ми казаха как се чувствате, като е снимал фотографката на Playboy. И аз се изненадах, между другото, това е почти в минал живот. Минал живот, ама се е твоя. Да. Ама е част от твоя, да. Разбира се, това е в рамките на шегата. Надявам се, че тази кампания ще мотивира много хора да бъдат съпричастни и да правят добротворство,
не само в навечерието на големите празници Рождество Христово или Великден, защото аз смятам, че добротворството и милосърдието трябва да бъде една перманентна, постоянна грижа в нашето общество. Тези, които са натрупали своите материални блага, да ги и дават в обществена полза, защото в крайна сметка Бог ще наспори още повече техните трудове. Така че, както и водени в думите на свещеното писание, ръка, която дава, тя не оскъдява. Така че аз искам да ги призова да отворят преди всичко сърцата си за тези добри каузи. И когато тези добри каузи се правят и от едни добри хора, мисля, че нещата ще се получат. Като стана въпрос за другия тип фотографии, които си правила в годините, се сещам за един по-провокативен кадър, който фигурира сред избраните за търга сега, който предстои на 14 декември. Симона Пейчева. Лесно ли я убеди да се появи така... С един плащ. Да, само така... покрита само с парче плат. На мен ми се случват лесно нещата. Не мога да се оплачу. Или защото е за каузата и сме в правилната посока, но ако не ми се случат, аз просто не го правя. Ами да, лесно беше. Тя дори не мисля, че беше запозната кой знае колко с моето творчество, но или вдъхвам някакво доверие. Не мога да го определя. Много лесно се получи. Имаме дори доста по-смели кадри от това, но ние все пак трябва да изберем кадър, който да не прескача граници на нищо. Да бъде естетически и да може, когато човека си го купи, иска да си го качи дори в офиса, той да бъде на мястото си. Струва ми се, че виждаме и първата така публична официална поява на Вики Терзийска с нейното детенце. Обичам на твой кадър. Неща. Да, когато с нас се случат за първи път. Ами да, това беше първата поява и всъщност те се съгласиха единствено и само заради каузата. Знаеха, че ще, когато публикувам във Фейсбук, вече нали ще се започне, но предпочетаха да не бъде за светско списание. Много изключително интелигентни и финни хора. Намериха, според мен, абсолютно правилния път. Ай, виждате колко снимката им е вълшебна. Да. Да, те премина, може би ще видим след малко. Това е Елена Петрова, между другото. Елена Петрова. Някой не може да разпознае само по очите да вметна. Ами да. Това е част от... Всъщност, включиха се наистина този път много различни хора. Това е едно момче, което само ни потърси там с парашута, само ни потърси с концепция и идея да направим такъв кадър. Аз тръгнах и не знаех за какво отивам. И по-великолепни кадри не бях правила напоследък. До тук най-скъпо продалия се кадър кой ти е? Защото ти няколко търга си организирала. На самия търг, мисля, че 5000 сме достигали, но с това препродаване, което ви казах в друго предаване на пак на кадър от кампанията, всъщност, още 5000, значи 10 000 за кадър се беше получил. Но за един кадър? Търг, да. Знаете ли, че когато го видях това, почувствах огромна отговорност върху себе си и си казах, мили Боже, започвай отново. Това е едно твое штракане, което за мен е лесно и изключително приятно. И в същото време, представете си каква сума може да донесе. Да напомниш още един път номера, на който продължават да се събират средства. Номер е 17777 с текст DMS кауза. Има и дарителска сметка, но всички, които искат, могат да я видят, да напишат в Google, да оставим следи или в профила във Facebook. Навсякъде има информация, ако има желаещи, които да се включат. А също така, днес след малко откриваме една малка изложба с част от картините в парк център на първия етаж, така че може и там също ще има информация, ако някой иска да погледне, да види как една снимка може да се превърне в картина. Могат спокойно да дойдат и да погледнат, без да ги пипат, че после са за търга. Да, без да ги пипат, само да гледат. Само да гледат. Ваше високо пресвещенство, вие сте най-младия владика в Българската православна църква в момента, нали така? Най-младия митрополит. Да, да. Как се чувствате сред останалите поколения, с които общувате непрекъснато? В Светия Синод последните години влезнаха и доста и малко по-големи от мен, но млади митрополити. С възрастните работим в разбирателство, черпим от техния опит, така че трябва да има една приемственост в делата на Българската православна църква, която сама по себе си е белязана от екзистенциалното битие на всеки един от нас. А има ли по-възрастните поколения не се ли шокират някога от така склонността, която вие демонстрирате да ползвате всички възможности на съвремието, като се почне от Фейсбук, лайвстриминг, което предполагам, че е дори непознат израз за
за част от останалите духовници? Ами не, аз мисля, че те не се шокират, защото в крайна сметка това са едни способи и методи да достигнем до душите на повече хора. Естествено ще бъдат шокирани едва тогава, когато направим компромис с вярата или внесем модернизъм в канона на църквата, който няма как да има, но средствата са различни и ние се стараем чрез и социалните мрежи и чрез други такива способи да може да достигнем доколко се може повече брой човешки души. А действително върши ли, така да кажем, работа новата технология, социалните мрежи и светския подход за достигането на повече хора? Върши работа, защото много хора, четейки в Фейсбук или в интернет страницата, получават наистина много достъпна информация и такава обикновена, която много трудно могат да намерят, ако отидат в една библиотека и няма кой да им каже. Така че ние им поднасяме на готово тази информация, която те спестяват доста време, защото и ежедневието ни е доста забързано. Така че старая се доколкото мога чрез трибуната на Фейсбук, на интернет технологиите да достигнем до повече хора и да им дадем нещо, което да бъде за тях на духовна полза. Как се приема решението ви, изборът на нов старозагорски митрополит да бъде излъчвано на живо във Фейсбук в неделя, предстои този избор? Ами, приема се радушно. Преди 3 години, 2013 година, за първ път се излъчи избора за сегашния патриарх Неофит. Така че с това ние искаме от една страна да покажем прозрачност при провеждането на изборите, а от друга страна, чрез коментар, който ще бъде наживо и да образуваме хората с устава на Българската православна църква и това, което естествено се случва, да го разберат. А естествено, наред с коментирането, те ще получат много полезна информация за живота на църквата. Ти вярваш ли си църквата колко близо е до теб? Имахме възможността да говорим. Абсолютно вярваща съм. Аз обаче казах, преди да се запозная с него, като че ли вярвах, че църквата е вътре в мен, религията и вярата. Няма как да не съм вярваща и да правя тези неща. Последните все пак 4 години от живота на нашето семейство отиват в огромна част от времето и от средствата ни отиват в тази кампания, така че един невярващ човек, според мен, няма как. Но след запознанството с него, може би защото си бях казала, нали, ето, моята църква е вътре в мен, моята религия и вяра е в мен, спазването на равновесие, на вселенското равновесие, така да се каже, е вътре. Това е моята вяра, която ме води и ми показва, че щом лесно ми се случват нещата, значи е правилният път. Но ето, че се появи и провокацията да ми покаже, че не е точно така и че изобщо не трябва да зачеркваш никога нищо. И сега вече ми е много по-различно и ми е много по-любопитно чрез него. Дори и чрез този образ на, как се казва, на съвременния, разбирате ли, митрополит. Защото аз в него видях, имаше прекрасна снимка във Фейсбук. Откъде, от кое събитие беше, където ти си с телефона? Това е от тържествата по повод 70 годишния юбилей на руския патриарх Кирил. Невероятна снимка. Да. Той с разбирате ли, представете си само толкова много църковни служители и виждате един телефон в средата, човек, който все пак прави някаква снимка или нещо вижда. Аз харесвам да има, как да кажа, да има приемственост, да не сме някъде там назад във времето. Така че... Тъй като беше оптимизирана нашата делегация, затова аз трябваше да бъда и репортер. Да, съвместяващите функции. Благодаря ви, че бях на наши гости. Велислава, пожелаваме така успех на търга на 14-ти, да се съберат повече пари и да се доближим максимално много до това да се прекрати този абсурд, да живеем в началото на 21 век, 2016 година и в България да няма една нормална, модерна, педиатрична линейка със съответния транспортен кодиоз. Благодаря ви и на вас. Да, благодаря ви, митрополит. Да, Бог да е с нас, така да се каже. Деси?